свети отдолу. Да, ето вижте. Аре да видим как ще кара. Ще карам буквално бързо. Аре да. Почва да, брата! Хайде! Не започна. Така би започва да вали. Всичко започна. Започва да вали. Започва всичко. Мали. Започва да вали. Мамо, какво става току-що? Започна да вали. Добре, спри се. Да. Како? Како? Забери на панталона. Како? Тате! Забери на мама. Телефона вземи от таковата. Телефона вика. Брато? Панталона. Брато, ти да не стоиш така? На баба ти панталона. Да, няма да стоиш тук. Няма да стои такова. Що? Баща ми иска